Здравейте хора, в новото ми видео на Grow Garden. В нещо видео, дали ви казах, ще играем Grow Garden. Аз съм Денис. Аз си създадох акаунта наскоро и нямаме видео. И мислихме да пуснем видео на Grow Garden. И нека да започнем да го снимаме. Аз съм играл и от много време. Ще имаме клипове в 99 нощи. Ще имаме хора. Ще имаме 3 клипа. 7. Тук вижте базата как съм се развил, хора. И в днескашното видео ще ви показвам. Ще купуваме, ще правим неща в Grow Garden. И хора, да започваме видеото. И да видим хора какво има на промоция, да видим да си вземем, да си купим нещо. След 2 минути, да, така. Еми хора, мисля да си купим две такива. Купихме си 2. И да тръгнем към базата. Хора, смятам това видео да ви хареса. Ударете камбанката. Последвайте ме. Дайте палец нагоре, за да ви изписват кога имам нови видеа. И ще пусне мърч. Хора, ама това ще е след няколко месеца или година. Ще пусна мърч. Хора, смятам това видео сега да ви хареса. Смятам това видео да ви хареса. И хора, нека да върнем да продаваме. Хора, ако мислите, че в това видео, ако ви хареса, пишете какви още игри да има по Roblox. Казвайте с кого да играем, какви игри да играем, какви нови все пак игри. И хора, сега ще играем Grow Garden. О, не хора! И хора,